и смея да се самопохваля. Аз съм работил в издания, които са се самофинансират. 20 години на глава редактор на един вестник, който печелеше като луд. Сега съм от известно време главен редактор от няколко месеца на нов вестник, който обещавам ви, че не като луд, но скоро време ще се самоиздържа. В момента го издържам аз. И можете да се върнете. Не ме чувате. Но това няма да продължи дълго. Да работя на загуб. Няма да продължи дълго. И да ти избори. Тоест, колеги, има можеш ли, моля? Ами идва, да, разбира се, що? Какво лошо има това? Че ще спечелим малко пари от избори. Ами я вижте какво става в Америка. Някой казва, че който от кандидат президентите спечели, т.е. похарчи повече пари за реклама, той има повече шансове да спечели избори. Да. Какво лошо в това? Въпросът е наистина да е прозрачно.